Местната власт е регламентирала правилника за номинации с почетни символи и знаци в наредба от 2004 година, публикувана на официалната страница на общината. Поводи за присъждане на званието почетен гражданин на град Казанлък могат да бъдат дългогодишна обществена полезна дейност за града и общината, изключителни постижения в областта на науката, образованието, изкуството, културата, здравеопазването и спорта, дарители, чието дарения са с непреходна стойност и обществена значимост за Казанлък и общината. Проявен изключителен героизъм, големи инвеститори, реализирали инфраструктурни проекти от стратегическа значимост за устойчивото развитие на града и общината. Предложенията за удостояване трябва да бъдат придружени от подробни мотиви, описание на дейността на лицето, кратка биография с настоящ адрес на предлагания кандидат. Съгласно регламента на наредбата, своите аргументирани предложения за най-достойни сред достойните могат да направят кметът на общината, общинските съветници и граждани, като тяхното предложение трябва да бъде придружено от аргументи и списък с поне 90 подписа за съгласие. Тая наредба вече около 15 години има откакто е приета, не е актуализирана и дори с председателския съвет обсъждахме възможността да я направим изцяло нова. Какви са недостатъците на сегашната? Недостатъкът е, че той е свързан с процедурата, че предложенията, които постъпват, не се обсъждат предварително. Тоест, всеки може да направи предложение за почетен гражданин. В смисъл, всеки общински съветник, кмета и така нататък. Няма предварителна съгласовка на тези предложения. Какво имам предвид? След като изтече срока 20 април, ще изготвим доклад и ще внесем за разглеждане в постоянните комисии. Хората, които са предложени в този доклад, на практика нямат никаква гаранция, че ще бъдат гласувани на сесията на Общинския съвет. В този смисъл, ако едно лице е предложено без да има широка подкрепа в Общинския съвет, има голям риск то да не бъде гласувано и да не бъде избрано за почетен гражданин. И за последните 12 години не сме имали такъв случай, но си представям колко неудобно ще се почувства и лицето, и Общинския съвет, и всички граждани най-вероятно на Казанлък, ако бъде предложен някой, той не бъде не събере необходимия брой гласове. Затова си говорихме с колегите от председателския съвет и с колегите от новите групи, че е крайно време да направим някаква промяна в тая наредба 27, за да можем предварително, най-малко председателския съвет, в който има представители на всички групи, представени в Общинския съвет, да одобри една така кандидатура. Тоест, ние да имаме гаранция, че когато това лице бъде предложено в Общинския съвет, то ще получи необходимия брой гласове. Срокът за подаване на предложенията е до 20 април тази година в запечатан плик в деловодството на Община Казанлък, Център за информация и услуга, гише номер 2 на булевард Розова долина номер 6.